Здравейте, в студиото на MoneyBG. Днес ще си говорим за IT пазара, както на глобално ниво, така и специално в България. Ще поговорим и за едно много интересно изследване от тази седмица, ново, което всъщност проучва какво се случва на българския IT пазар, в смисъл има ли проблеми свързани с набирането на кадри или пък има глад за кадри, по тези и по много други въпроси свързани с IT сектора, както на глобално ниво, както казах, така и по-специфично у нас. Ще си говорим всъщност с двама представители на HR компанията за набиране на персонал в IT сектора в България. Minds, това са Емил Танев, който е изпълнителен директор и съдружника в компанията Милен Атанасов. Здравейте! Здравейте! Да поговорим в началото, ми се иска за въпросното проучване, което всъщност публикувахме на нашия сайт MoneyBG през тази седмица, което всъщност показва, че въпреки това, че много се говори, знаете, напоследък, че има проблеми, особено след пандемията и през последните години на глобално ниво на IT пазара, че има някакво пренасищане. Това, което мене до някъде ме изненада обаче, че всъщност има фирми, то в България, които всеки месец не имат персонал, пускат обяви. 40%, ако правилно си спомням, даже от компаниите. 40, да. Как може да коментирате? Ами за нас беше до някъде изненадващо, но бидейки в този сектор не чак толкова, защото виждаме пазара отвътре. Да, има компании, които продължават да растат доста по-балансирано, отколкото през последните 3-4 години, защото след пандемията, когато пазара се отвори края на 2020 година, много компании решиха да пренаемат, ако мога така да се изразя, защото всичко покрай пандемията започна да се дигитализира. От най-малките онлайн магазини до големи търговци, които решиха да дигитализират абсолютно всичко свързано с техния бизнес и не само търговци. Това доведе до един голям бум в търсенето на IT специалисти. Компаниите буквално се бореха за всеки специалист на пазара. И нормално след такъв бум да има известно затише, но затишието не е чак такова, каквото се представи изопачаване на база на нашето изследване, което засегна близо 200 компании. Процентите показаха, че близо 44% от пазара все още наема минимум по един човек на месец. Което да, до някъде изненадващо, защото се тръби наистина доста разнопосочна информация, но това показва цифрите. Добре, а има ли някаква разлика? Виждате ли, да кажем, предполагам, че правите и такива, имате наблюдения със сигурност, български IT пазар и този, да кажем, нашите съседни страни, като цяло в Европа? Да, ние оперираме в България от над 10 години, близо 15. От 7 години имам офис в Сърбия, а отскоро имам офиси в Лисабон, в Португалия. Сигурно имате наблюдения. Да, и в Прага. Това е криза, която, нали, нека да правим крачка назад преди всичко. Нали, когато говорим за криза в IT сектора, това е криза, която е икономическа криза. Тя не е само в IT сектора. Доверието в IT сектора продължава да бъде на високо ниво. Съвременната икономика не може да съществува без IT сектора. Така че, когато говорим за криза в IT сектора, това е криза, която обхваща много сектори. Това, което виждаме като тенденция в IT сектора, то е типично и за други сектори. Но сме свикнали да чуваме, че в IT сектора има огромен глад за хора. И това, че в момента търсенето намалява, за нас е голяма изненада. За широката публика е голяма изненада. А то не е чак толкова изненадващо. Нали, самият факт, че цели 44% от компаниите в България продължават да търсят, е доста, всъщност, добър сигнал. Що се отнася до другите пазари, нещата са аналогични на България. Продължава търсене, но в същото време има и доста освобождаване на хора на пазара. Нещо, което допреди 2-3 години не беше факт. Ние бяхме свикнали да казваме, че сектор изпитва огромна нужда от хора, докато в момента има баланс, в момента има предлагане на хора, но има и търсене на хора. Баланс, така, че не пренасищане, нали? В никакъв случай не е пренасищане, да. В никакъв случай не може да говорим за пренасищане. Какви компании освобождават най-много хора и какви позиции всъщност са тези, с които се лишават компаниите в последно време? Компаниите, които освобождават хора, обикновено са разклонение на големи американски компании, говорим основно, които поради една или друга стратегическа причина излизат от българския пазар, включително и по-малки компании, които са работят на основно на аутсорсинг модел, където във всяка една криза се търси тъй наречения cost cut, да се отрежат разходите и обикновено се започва първо с контракторите, защото те така излизат по-скъпо на една компания, отколкото собствените им служители. И когато, нали, икономиката влезе в едно забавяне, лека рецесия, инвеститорски интерес се охлажда в специално в IT бранша, нали, това е една от първите стъпки, която да отрежат компаниите, да си махнат тъй наречените контрактори и респективно компаниите, които предлагат такъв тип услуга към крайни клиенти, си връщат тези хора обратно, слагат ги на тъй наречения бенч, т.е. те са между проекти, продължават да им се плащат, но след едно известно време, когато не може да се намери нов проект, тези хора биват освобождавани.
Общо взето това са двата основни варианта на освобождаване, като най-пресният пример може би е глобалният бранд Uber, който излезе от България. Да, в нашия сайт MoneyBG читателите сигурно са прочели за това. Вие го отразихте, може би бяхте една от първите медии, които го отразиха. И да, но това е политическо решение, защото Uber продължава се разширява в държави като Нидерландия, в Штатите, в Индия. Имат големи девелопмент центрове, просто може би тук размера на екипа и размера на пазара не съответства на техните планове или просто едно решение за една централизация на екипите. Ще остане ли все пак българската IT индустрия един от двигателите на икономиката и през следващите години, такава прогноза? Да, твърдо вярвам, че ще остане. Четейки прогнозите, ние очакваме развитие в сектора. Развитие. Да, очакваме развитие в сектора. Да, може би няма да има нищо общо с 2023 и 2022. Но очакваме ръст, което е много позитивен сигнал. Сега, това, което вероятно ще се случи, тъй като това е естествен механизъм, ако бяхме свикнали с рязко покачване на заплащането в сектора и влизането на много хора, които нямат образование в сектора, просто защото има голямо търсене и беше сравнително лесно достъпен, то тенденцията е това да се забави. Забавяне в заплатите, може би ще се влиза малко по-трудно в сектора. Ако даден специалист не е завършил компютърни науки или курс, който е в тази област, може би ще е по-трудно да се влиза. Ние вече го виждаме това като тенденция. Това да. Е глобално, това не да, е само това е абсолютно България. Глобално, да, за хора, които сега те първа планират или ще влизат в бранша, ще е много по-трудно, което ще се отрази на самия пазар след 3 до 5 години, когато компаниите ще имат нужда от тъй наречените експерти на средно ниво. Хора с 3 до 5 години опит, те просто са много малко, защото може би от края на 2022 много малко компании започнаха така да останаха да обръщат внимание на хора без опит или хората първо, които навлизат в IT бранша. Това ще отрази на пазара до някаква степен негативно, но трябва да мине през този период. Той ще е много оздравителен за самия IT бранш, защото 3 години на такива бурни растежи няма как да не повлияят на самата IT екосистема. Справка, последните 3 години много малко големи имена влезнаха на българския пазар, което не е имало такъв голям период с предишните години. Винаги през годините е влизала така една голяма, сериозна компания, някой път две, някой път три, но това за последните 3 години, като изключиме няколко отделни компании да влезнат, да отворят офис, а не да придобият българска компания, почти не се забелязва. А увеличава ли се броя пък на българските IT компании, които излизат навън или по-скоро обратна тенденция? Да, за да отговорим на този въпрос, трябва да проследим историята на този сектор. Историята на този сектор е интересна. Ние оперираме в България от много години, от 15, но и аз и Милен идвам от този бранш от много години, така сме видели много различни етапи на развитие на бранша. България традиционно се приемаше като, много години беше така, се приемаше като евтина дестинация за аутсорсинг. Това естествено работеше добре за нас, защото много компании влязоха в България, нали, спомнят и HP, IBM и така нататък, големите имена. Те помогнаха за това сектор да се развие много. И, нали, ако статистиката, примерно 2002 година, която беше първата ми работа в сектора, се говореше, че в сектора са взети под 30 000 човека. Да. Миналата година статистиката, която успях да видя, е над 150 000. Нали, тук говорим за сектор, който се разрасна органично изключително много. Това, че самото разрастване води до много артефакти и един от тях е, че много специалистите, които са в сектора, ние имаме традиционно добро образование в сферата на математиката и на IT, добиват увереност и знания, които остават в този пазар. И това доведе до много успешни стартапи в България. И всеки успешен стартап води до желание за нови стартапи в цялата екосистема. И това развива сектора много, много бързо и силно. Сега, истината е, че през последните години, през последната година всъщност, парите, които се отделят за финансиране на стартапите, намаляват и това прави нещата малко по-трудни за прохождащите компании, но въпреки всичко има доста имена, които се разраснаха значително. Нали, ние имаме първия си уникорн в България, нали, което е много сериозно, това е компания оценена над милиард и това води след себе си поколения от предприемачи, които искат да развиват сектора, което
което много ни радва. Ние самите имаме голямо желание да подкрепяме този тип бизнеси и това е една от целите ни. Господа, кои са всъщност така през последните месеци или да кажем от началото на тази година най-търсените позиции в България, в IT-компаниите, така най-желаните, най-апетитните? Това, което търсят компаниите най-активно са стандартни роли в сферата на софтуер инженеринга, .NET Development, Java Development, JavaScript Development, не по-малко Python Backend Engineering и роли свързани с Machine Learning, Artificial Intelligence, Data Science, Data Engineering. Това са малко по-нови роли, но това е... има огромно търсене, защото се търси автоматизация на всичко, което води до големи плюсове за бизнеса. Но, нали... Все пак последните година, година и половина основно компаниите, които продължават да се разрастват, това са големи утвърдени имена и нали, това са компании, които стъпват на малко по-традиционни технологии. Затова нали, традиционните технологии продължават да бъдат, ако мога да се изразя на мода. Но да, всички цялата екосистема около изкуствения интелект продължава да се развива, започва така сериозно разширяване. Имаше един органичен бум, когато така започна по-сериозно да се шуми, може би преди 2-3 години така на търсене в някои компании в България. След това имаше известно затишие. След като нали, миналото година пак започна много сериозно да се говори за изкуствен интелект, да се наливат изключително много пари в тази насока. Отново така много компании полегнаха към такъв тип специалисти. Това ще продължи и за в бъдеще. Но това е нещо нормално, защото нали, това води до развитие не само на IT-бранша, покрай IT-бранша води развитие в почти всеки сектор. И нещо интересно, което може би си заслужава да се отбележи, ако допреди година се обръщаха към нас компании за всяка вид позиции, то в момента се обръщат за тези, които са наистина трудно откриваеми. Нали, говорим за комбинация от умения, които рядко се среща, езици и така нататък. Това е поради факта, че в момента пазара има повече, предлага повече хора, което означава, че вътрешните HR отдели успяват да се справят с голяма част от позициите и всъщност нашето проучване, което създадохме през последния месец и половина-два, е в тази посока. Ние искахме да видим всъщност кои са тенденциите в този сектор, за да можем да помогнем на своите клиенти да разбират малко по-добре какво се случва и какви биха могли да бъдат очакванията за него. И това е едно от нещата, които успяваме да забележим. Голяма част от компаниите успяват да се справят сами нещо, което доскоро не беше фактор. Да, допреди буквално година и половина повечето компании, с които така поддържахме активна комуникация, казваха, че нали, примерно от обяви почти не влизат CV-та или ако влезе, не влизат хора с нулев или минимален опит. Сега нещата се променили. Кандидатстват хора с опит, основно така. Много от ролите се запълват на база вътрешни препоръки, което винаги е работило много силно за компаниите. Сега още повече, защото хората са по-склонни да се препоръчат в този по-несигурен пазар. И това води до един органичен ръст на компаниите посредством препоръки от техни служители. Защото когато дойде човек препоръчан от вътрешен служител, нивото на доверие е много по-голямо, най-малкото, което винаги си има предвид. Говорейки още за вашето проучване, нека да кажем на нашите зрители, че тук при нас всъщност имаме резюме от него. Кои са така другите важни акценти от него, които искате да споделите с нашите зрители, пък да прочетете, да цитирате нещо важно? Аз би ви споделил, да, другите важни акценти са, че все още голяма част от компаниите дават немалка гъвкавост на хората да си изберат откъде работят, начин на работа. Около 35% от компаниите дават пълна свобода на хората дали работят дистанционно, дали работят офис, дали работят хибрид. Около 25% от компаниите вече са въвели хибридния модел, който става все по-традиционен с присъствие в офиса до 3 дни в седмицата. Голяма част от кандидатите са окей с този модел, защото нали, бидейки дистанционно заети известно време, на тях започва да им липсва някаква социална среда. Изключвам хората, които през това време са влезли в IT бранша и те не са видяли нали, как се работи от офиси, как се работи дистанционно. Но нали, все пак хората са социални и търсят този социален контакт. Било то ден-два в седмицата, но го търсят. Дори хибриден модел на работа, да, не някакво масово завръщане изцяло в офиса. Дори компании, с които сме работили, с които изповядват изцяло дистанционен модел на работа, дори от преди COVID епохата, те също са имали офиси. Едни 20-30 човека, говорим за компания от около 50-100 човека, са посещавали офиса. Това е хора, които не са задължавани на ход в офиса, още са го посещавали. Така че тази свобода е супер. Нещо, което е много важно, това е доста голям процент от компаниите започват да предлагат гъвкавото работно време, което в съвременния начин на живота е много важно, защото голяма част от хората, заети в бранша, имат деца,
Те имат потребности да ги заведат на детска линия, на училище, след това да ги вземат в определен период от време. И в този период от време те няма как да работят паралелно и да изпълняват ангажимента си към семейството. Така че тази гъвкост, която им дават компаниите, ги печели и задържа ги в компания. Нали, това е вече относно задържането на хората в компаниите. Това е нещо много интересно, което излезе от проучването. Преди 10 години направихме едно проучване за това колко средно са задържани специалист в дадена компания. Беше между 2 и 3 години. В момента голям процент от хората се държат между 4 и 6 години, което говори за една зрялост на компаниите, зрялост в менеджмента, много добри HR политики прокарани в самите компании. Като другото нещо, което, нали, е може би важно да сподели, че последните година, година и половина поради изравняването на заплатите в сектора, вече няма такава огромна диференциация между компаниите в предлаганите пакети. Много от хората търсят добра фирмена култура, добро отношение към хората, добри кариерни пътеки, технологични предизвикателства, възможност за вътрешна миграция от проект в проект, от продукт в продукт, компанията разработва по-разнообразни продукти. И това са нещата, които видимо правят голямо впечатление. Сега то малко се изчерпа вече тази тема, но пък също време и продължава да е и актуална, актуална и да се спекулира, да, с нея. Застрашени ли са всъщност много позиции, кои от навлизането на изкуствения интелект? Една малко по-дългосрочна прогноза, ако може да направите. Ами, или е рано аз да лично не съм IT човек, човек, който много добре разбира технологиите от гледна точка на това какво и докъде могат да стигнат, но на базата на това, което виждам, чета за българския пазар и не само за развитието на изкуствения интелект, е, че не мисля, че IT сектор е заплашен, просто роли, които са свързани с някаква повторяемост на извършване на действия, те ще бъдат автоматизирани, те ще отпаднат. Хората, заети в IT сектора, ще трябва да могат добре да боравят с тъй наречения изкуствен интелект, защото излизат постоянно нови тулове. Това ще повиши тяхната производителност, това ще повиши най-вероятно качеството на кода, който пишат, и не само това. Това ще даде на фирмите един допълнителен лост, който ще ускори развитието на дадени продукти и дадени процеси в компанията и ще автоматизира много други, които до сега, нали, не са си мисли, че могат да бъдат автоматизирани. И в същото време едва ли можем да говорим на това, което в началото насякъде се тръбеше и по медии, навсякъде, че всъщност милиони хора ще останат без работа и така нататък. Тук в момента може би да кажем, че Европейския парламент и Брюксел наложи вече регулации. Това ще да кажа, ще налага, че вече има регулации. Мисля, че ще има подобен отзвук и в САЩ, ще бъдат наложени регулации върху изкуствения интелект, колкото и да се водят, нали, така иновативната държава в световна щат, откъде тръгва всичко. Няма как тази технология, поне в едно обозримо бъдеще, да остави много хора в IT бранша, ако мога така да се изразя, на улицата. Просто тези модели някой трябва да ги имплементира, обучава, усъвършенства, да се вкарва нова информация, и това няма как да стане, нали, генерично само себе си. Да, вероятно ще има роли, които ще могат да бъдат частично заменени от изкуствен интелект, но ще се появят други. И всъщност предизвикателството за хората, заети в сектора, е да стоят добре информирани, защото това е нещо. Нали, с Милен работихме много години за американския пазар и си спомням, нали, много често ни се налагаше да търсим хора с 3-4 години опит с технологии, които са излезли преди 5 години. И, нали, това, което се случва в момента, е всъщност нещо, което е естествен процес. Излиза нова технология и тя трябва да е добре адопната, добре приета от хората в сектора, за да останат актуални. Да, най-важното е хората в сектора да не отричат тези технологии, които те първо навлизат, а по-скоро да се научат да ги използват. Аз вярвам, че голяма част от тях даже вече ги използват и са много щастливи от факта, че ги използват. И тези технологии много допринасят за работата им. Затова мисля, че няма кой знае какъв проблем в това, че навлизат неща като изкуствен интелект, че все повече започват да се използват. Напротив, хората само могат да бъдат плодовете на това, ако се научат да ги използват правилно. И това важи за всеки бизнес. Това важи за всеки бизнес. Смисъл, изкуствен интелект няма да е само в IT сферата. Той ще навлезе в почти всеки сегмент от икономиката и от бизнеса. И съвсем на финала, с по едно изречение, кратка прогноза за развитието на IT сектора у нас до края на тази година. Затова очаквате ли ръст на заплащането или пък напротив? Добре, аз мога да започна тук с това, че очакваме да продължи това забавяне, което наблюдаваме последните години и половина. Причините са много, като започнем от излизане на компании, освобождаване на хора, наличие на хора на пазара и така нататък. Това забавяне се надяваме да продължи още не много време, но за да спре, трябва просто компаниите да спрат да освобождават хора. Хората се напаснат, пазара тръгне нагоре. От гледна точка на заплащането,
За мое и не само за мое съжаление, най-вероятно за съжаление на всички хора взети в бранша, не предвиждам драматични увеличения. Ако имат, те ще са по-скоро символични. Това се видя в част от компаниите още, когато се индексираха заплатите за тази година. Немалка част от хората даже не получиха индексация на заплатите. Друга част от хората получиха индексация на заплатите с между 2 и 5%, което е нещо, което не са свикнали през последните години, но това е моята прогноза в краткосрочен план. Да, абсолютно съм съгласен. Фокусът ще е повече върху стабилност, отколкото върху агресивно разрастване. И това е съвсем естествено нещо, имайки предвид глобалната икономическа ситуация. Добре, господа, благодаря ви много за този разговор. Сигурен съм, че сме били интересни и полезни. Това беше всичко от този брой на MoneyBG. До следващия път.